Да поговорим за учителите, които са всъщност най-близкото до будител на нашите деца. Защото родителите са също толкова важни, критично важни. Те трябва да заведат децата си с навици в училище, а не просто да ги остават в училище. Поне така си мисля аз. Кое е това, което родителите не виждат в работата на учителя? Български учител е нещо средно между Дон Кихот и Христофор Колумб. Но много от това, което те правят, не се вижда. Тоест, това време, което е насочено към работа с учениците, нека да припомня, че един български учител работи от порядъка поне на 50 до 60 часа седмично, много над установеното работно време, за да може да се подготви, да може да бъде на ниво. Но голямата беда тук е, че не по-голямото натоварване, не че той е отделил повече време да намери своето виждане и визия за следващия час, не учителските дейности, с които много често е натоварен, бумащината в системата и многобройните справки, административни задължения, с които е натоварен един български учител. Тук един пример друг ще дам по мое време или примерно, когато съм започвал моята кариера 90-те години, беше чест за един учител да има класно ръководство и много често колегите, които на ротационен принцип не го получаваха, бяха много сърдити, имаше дори така доста сериозни конфликти с директора. Не може всеки да има клас, сега все пак си има така една ротация и там, докато се е точно обратно. Сега много млади учители не само, че не искат да се занимават с класно ръководство, по определени причини, след малко ще ги кажа, но те са готови да напуснат работа заради това класно ръководство. Дори в някои държави, понеже в Европа не е чак толкова по-различно, в тая комуникация с учениците, с родителите и с това едно ново течение либерално образование. Тоест, там се изиска съгласие на един учител, за да бъде класен ръководител. Тоест, това е едно натоварване и огромна отговорност, а някои от така младите учители не са готови да я поемат и пак казвам, някои дори сменят професията заради класното ръководство. Какво колегите да бъдат класни? Този натиск, който го има, тази агресия понякога към тях, липсата на партньорство от страна на институциите и родителите. Всъщност, българското образование много зависи от българския родител. Но ако трябва така да погледнем фундаментално системата, всеки един е важен. Родителя и семейството са важни с семейното възпитание и формирането на началните ценности в децата. След това се надгражда в училище, след това идват институциите, след това идва министъра на образованието. Всеки трябва да си е на мястото. Няма как ученик или родител да бъде в иерархията над учителя. И няма как да бъде и над определена институция. В момента виждаме една турбулентност и имаме така една крещяща нужда тези кръгове да се наредят, защото това в момента не води до нищо добро. Тоест, започваме примерно коментар по някоя тема. Кога да почваме училище или пък дали да има родителски отпуск и така нататък. И така имаме огромни заявления на мнения, на несъгласия. Всеки е компетентен по всички въпроси. Виждаме една липса на отговорност от всеки един от тези кръгове да каже, да, учителят е отговорен за нещо, но аз също трябва нещо да направя. Ученик също. Ние трябва да формираме неговата отговорност, но това е нещо, което липсва. И затова ние в момента имаме едно общество, което сякаш има немалък дефицит от поемане на отговорност. Ще ви попитам за родителите, защото това е много важен разговор. Преди това, само да върна към учителите, кои са им най-големите съюзници в тяхното битие? На това, въпреки тази натовареност, те да продължават да светят, да не бъдат чиновници? Все пак бих поставил на първо място родителите.
Те са и едното, и другото. Създаването на респекта към личността, към близкия, към майката, бащата, след това учителя и всички други представители на институции е двустранно. Той започва в семейството. Не знам дали имаме време да отворим една друга скоба за българското семейство, което е, така бих казал, малко по-иновативно вече, защото тази скоба. Защото само 1/3 от българските ученици са в класическия тип семейство, всички други останали формати, които са с един родител или пък родители, които са в чужбина и са отглеждани от баба, дядо или някой друг родственик. Тоест в този формат са 60% от децата. Точно така, и ние сме в една доста първа позиция, т.е. бяхме на 3-то място в Европа в тая позиция. Сега за тази година не съм проверил, но въпреки това този класически вид на семейството вече е по-различен, само че това е бъдещето. То ще бъде така. Аз не очаквам да се върнем 50 години назад и всъщност така да възстановим тая другата визия, която сме свикнали, може би, ние като поколение, нали, аз съм поколението на 60 годишните вече. Тъй, че това семейство, тези родители също са много важни. Те са си такива. Но тази отговорност, която те трябва да формират, този респект и това уважение, първо трябва да го формират към самите себе си. Едно детенце в детска градина или един начинаеш ученик трябва да уважава първо майка си, баща си, авторитетите, след това да уважава учителя, а след това учителя да дооформи, да надгради това уважение пък и към родителя, и към всички други лидери на някакъв вид институции. Дали ще бъде президент, министър-председател, негово святейшество и така нататък. Това са все авторитети в държавата, а всъщност ние също имаме един голям дефицит на уважение на авторитетите. Сякаш всеки... Къде си влизаме в скокълчетата? В кой момент? Родителите ли? Къде се къса връзката? Родителите ли не са достатъчно ангажирани? Родителите ли махат с ръка и казват: кой е той да ти говори така? Не всички, разбира се, но вашия поглед какъв е? Това е многостранно. Разбира се, родителите, които самите имат правилното възпитание, защото в момента така имаме и родители, които са формирали своя мироглед 90-те години, когато имаше сякаш едно усещане, че липсата на правила е новия вид демокрация и всъщност ние така първо ще бъдем свободни, второ ще просперираме, и двете неща не се случиха, защото тя свободата е спазване на задължения и не накърнява ни свободата на другите. Тъй, че това не се случи, но това е специфичното, че в момента този тип родители трябва да формират, но трябва те самите да се променят първо и след да формират една нормална ценностна система от своите деца. И все пак имаме огромен процент родители, бих казал 70% от българските родители са готови, някои го правят много успешно, да формират зачитането на авторитетите. И сега има една друга група, която не са готови това да го направят. И по-скоро има една група от 15%, които са много по-реакционни и работят в обратна посока. Т.е. те работят към незачитане на авторитети. Това се придава, разбира се, наследствено към учениците, към децата, и оттам насетне в училище трябва да се направи преструктуриране на тая ценностна система, което е още по-трудно, а без правила и инструменти почти невъзможно. Ние сме точно на този кръстопът и се чудим на къде да тръгнем. Искаме да забраним телефоните в училище, обаче нямаме инструменти. Министър Вълчев и вчера каза няколко пъти, че телефоните ще бъдат забранени. Само че как ще бъдат забранени? Кой ще гарантира тая забрана? Кой ще поеме тази отговорност? И вятъра започва да духа пак към учителите. Защо учителите? Нека родителите да поемат отговорност. Нека учениците да поемат. Дори да се нарушава, нека да им повярваме, че те ще носят тази отговорност и ще стигнем и до изпълнение на тази забрана, защото телефонът е огромният демотиватор и дори една друга статистика показва, че ние възрастните до голяма степен превишаваме тая зависимост към телефоните. Да, в сравнение с учениците. Факт. При децата наистина. И всъщност това е преломният
дадения момент, защото телефона сам по себе си е огромен демотиватор, но той е индикатор на това дали ние ще спазваме училищния правилник и дали така ще направим училището да започне да възпитава. Тоест в това възпитание има и нарушаване на забраните, които ги имаме в училище, след това и в живота, разбира се. Всъщност от тази година телефоните са едно от важен индикатор, според мен. Той ще ни покаже дали сме готови да спазваме всички други ограничения в училищния правилник. Ноември месец се очаква. Очакваме да се гласува. Аз нямам съмнение, че това ще се гласува в пленарна зала, но оттам насетне вече е другото очакване, как ще гарантираме, защото ние досега имахме един текст, който си действаше от 2016 година, където телефона беше забранен в класната стая. Сега го надрасваме това нещо с забрана и в коридорите или в цялото училище, което е чудесно, но как ще гарантираме това да се случи? Кой ще гарантира и къде са инструментите това да се случи? Първо, инструментите ги няма. Второ, ние като синдикат казваме, няма да допустим само учителя да отговаря за това, защото той е достатъчно ангажиран и бих казал стресиран и прегорял от много други неучителски дейности. Сега да обвиняваме още една, той да съхранява и да носи отговорност за телефоните. Не би трябвало, макар че някои директори и училищни колективи си позволяват да го правят, съветвам ги да не го правят. Това не е задължение на учителя и на директора. Учителя не може да бъде всеки за всичко. Поне така си мисля. Абсолютно. Той стана момче за всичко и това се приема вече като новата нормалност, но трябва да излезем час по-скоро от нея, защото затова няма да има и млади учители. Затова и много от учителите не остават. Да, те имат тая тръпка, отиват, стават учители, но очакват да се занимават с образование, да преподават по определен предмет, ако ще и да възпитават с учениците. Всъщност това е един, бих казал, вълшебен процес, учителя с учениците и 99% от учителите, сигурно има 1%, които по други причини станали учители, но тези огромна част са затова станали учители и затова и стоят учители и затова и продължават да правят това вълшебство, учителството. И в този ред на мисли ние не трябва да им го отнемаме или не трябва да им намаляваме възможността това да го правят. Защото ако те трябва да се занимават с дисциплина или да обясняват на 2-3 ученика, които са нарушили по някакъв начин училищния правилник, не само с телефона, с много други неща. В час това е загубено време за образование и за това, което учителя трябва да прави. Да, обясняваш на двама и спускаш всички останали през това време. Абсолютно. Вълшебен процес между учителите и учениците много ми хареса. Господин Петров, искам друго да попитам. Тези 15%, грубо казано, родители, които казахте, че са малка група, но пък много шумна, какъв им е общия профил? Всъщност имат ли общ профил? Какви хора са? Какво искат? Какво очакват? За какво се борят всъщност? Тези 15% нямат толкова консолидиран общ профил. По-скоро всеки иска нещо различно, но по-скоро отрича това, което е написано, това, което е традиционно, това, което е някакъв вид ценност, но самите те нямат визия, кое е по-правилно да се направи в определената ситуация. Не предлагат. Това е голямата беда, защото те, ако самите усетят, че нямат правилния отговор от това, което ни харесват, тогава ще почнат да го търсят и ще се приближат към нещо, което се случва, само че те на този етап го нямат. И всъщност ние трябва да се борим не само за учениците, трябва да се борим и за техните родители, които имат това отношение към ценностната система, към образованието като цяло, към учителя като авторитет и личност. Това са все неща, които трябва да ги върнем, понеже махалото е в една горна, да ни кажем мъртва точка, но е горна точката, но към негативизма. Просто трябва да я върнем в средата на хармонията, защото иначе нещата няма да се случват. Не можем така да забравяме нито един родител, нито един ученик и не можем да спрем да се борим за тях. Защото те са създани, те самите не са виновни или поне са виновни до толкова, че всъщност са се родили в тази епоха и в това време и в тази страна.